Здравейте, скъпи приятели от Лас Вегас, с въпроси, които сте ни изпратили, които в някаква степен може и да получат своите по-точни отговори, след като състезанието завърши. Петър Стоев се интересува от това, дали в Мерцедес всъщност проблемите са повече от един по отношение на изграждане на автомобила. Не е просто концепцията, тесните радиатори, а проблеми с работата и на задвижващата система, на окачването. Един куп елементи, които в крайна сметка според него не работят по един перфектен начин и те отстъпват в реално много сфери спрямо резултатите на Red Bull. Дали наистина е така? Значи, когато основната концепция на колата не работи, всички елементи по един или по друг начин, дори когато се променят, не могат да дадат 100% резултата, който се очаква от тях. И това видяхме в Бразилия, в някаква степен виждаме и на другите писти. Когато кокпита просто не може да се промени, пилота не може да отиде по-назад, за да се премести целият баланс, и там започва една изключителна невъзможност на отбора да направи добро окачване, да направи, ако щете, естествено добра аеродинамика, която да не бъде с толкова голямо челно съпротивление автомобила и това да му помага да бъде и достатъчно бърз, независимо от разликата, примерно в настройката на двигателя. Тоест, не е проблема в нещо конкретно, а обикновено в базата, и когато базата не е добре избрана, всичко се променя. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.